Действително от много години се срещаме и хубавото е това, че винаги виждаме нещо ново. Винаги на децата се представя нещо, което е по-различно от предишната година. Това, което обединява двете училища е екологията. Както ние обучаваме по екология, така и в средна срочна школа обучават по екология и съчетаваме приложението на химията в опазването на околната среда. А химията е изключително разнообразна наука, с много приложения. Така че всеки път имаме и ние какво да покажем нещо различно. Имат и колегите от Пирот, което да покажат по-различно. Нещо, което практикуват ежедневно в обучението на децата. И в крайна сметка това е и целта да обменяме добрите практики. Въпреки разликите в учебните планове, обменяме добрите практики и взимаме най-доброто. По принцип водиме по 10 деца и 5 учители. Тази година, за съжаление, вчера две дечица отпаднаха от групата, така че тази година водиме 8 деца, но нямаше как да реагираме в последния момент.